днес ще правим слайм. Взимате течно лепило и го слагате в една малка купичка. Изсипвате го. Колкото смятате, че ви... Аз ще изсипя. Ето. Още. Ето така. И сега слагате гел за бръснене. А сега разбърквате. Хубаво. Така май става. Така трябва да ви се получи. И сега моят слайм ще е жълт. Изсипвате жълта вода. Жълта боя. И разбърквате. Ето. Става жълт. Сега слагате разтворен една лъжичка боракс. Боракс. 4 лъжички. Бързо го затваряте и разбърквате, защото ще се слегне. И ето, на мига ви се получава слайм. Сега взимате слайма още не трябва да спре да ви се лепка по ръцете и накрая ще ви се събере. Събирали се. Ето, както виждате, слайма се събира. Ето, така слайм стяга и става
Ако искате, си разчистете ръцете. Това е. Ето, вижте, получи се един слайм, който може да се стяга и да се къса. А късането става.